Петър Хамбърлийски е на 21 години от Раковски. Завършил е гимназия по дървообработване. Член е на благотворителната организация Каритас. Пише първите си стихове в 10-11 клас, а след 12 участва и в литературни конкурси. До момента има издадени 2 стихосбирки. Продължава развитието си в Пловдивския университет, като вижда себе си в ролята на преподавател по български език. Петър, здравей! Здравейте! Радваме се, че си на гости. Как си? Добре съм, благодаря за поканата. Ще ни разкажеш някои неща, свързани с теб, с стихосбирките. Какво те вдъхновява в ежедневието? Красотите на света и вярата в това, което следва. Като каза вярата, какво значи религията за теб? Имам дълго познанство в религиозните среди. Още от детска възраст почти започнах да служа в храма в квартала и от тогава съм там, на служба. Как минава ежедневието ти в служба в църквата? Първо започва с подготовката, доколкото моята намеса е нужна, къде е на олтара, къде е зад него. Самата литургия е пищна, така да кажем, и аз трябва да поддържам известно ниво. Краят е свързан с съответното почистване, както правим винаги вкъщи след вечеря. А кое те насочи към поезията? За пример имах старите автори, които се наричат днес от специалистите класици. За пример взех тях, за вдъхновение ми послужиха някои неща в живота, които реших, че е добре да възпея в творчеството си. Кое точно те вдъхновява? Любовта, природата, някои теми свързани с постиженията на човешкия дух, както и голям брой по-малки теми, които не са толкова големи по мащаб. Какво значи поезията за теб? Това е не само начин на живот, но и начин на себеизразяване чрез думи. Втората стихосбирка се нарича Апотеоз. Защо точно Апотеоз? Може би, за да покажа на хората, че любовта е онова действие, което не показва как се обожествява един вид живота, каквото е и значението на думата от староградски. По колко време те отнема писането на стихотворение или няма норма? Наистина няма, но зависи от формата, която съм преценил нужна за съответната творба. Може да бъде малко време за написването, може би и повече, но в повечето случаи се налага редакция по-късно. Какво ти дава писането? Показваме какъв е животът, който трябва да живее човек. Какви са бъдещите ти планове в живота? Понеже сега пиша и така да кажем не съм спрял, няма да говоря за това, че уча за учител и живот и здраве виждам се като такъв след време. Сподели ли емоцията от писането на стихотворение? В повечето случаи е нещо красиво. Усещаш топлина в себе си, но понякога идва не когато те се иска и за да запазиш порива на вдъхновението, се виждаш принуден да нарушиш заниманията си, каквито и да са те, за да работиш над текста. Когато музата те хване на подготвен, как се справиш? Трябва да прекъсна своите занимания, ако имам възможност, и да я хвана в думите, стига да успея на време. Ще не потопиш ли в твоя свят, като не прочетеш някое твое стихотворение? Разбира се. Благодаря. Моля. В твоя поглед дано не угасне, онзи блясък мил за мен, усмихвай ми се ти у време, кога луна в небето броди, зашептява приказни слова. Теб не ще зората ми отнеме, че понеже съм мечтал красивото да виждам го и откровено ще ти кажа, че няма по-красиво от съня. Пожелай нещо на хората, които гледат това видео. Вярвайте в най-добрите възможни неща и след време те ще се случат. Страхотно. И не съм казал.